Сега Влади Златинов за Барова. Подаване към Петър Димитров. Петър Димитров. Срещу него е Джереми Родригес. Центриране. Възможност за Берое. Стара Загора. 1-0. Гол за Берое. Стара Загора в 84-та минута. Тодор Христов е автор на попадението. Берое побежда само 6 минути преди края на редовното време. Логично беше в този двобой, в който има немалко положение за гол. В крайна сметка зрителите да видят и попадение. Щастието в този момент се усмихна на Петър, на извинителен отбор на Берое, в лицето на Тодор Христов. Много технично изпълнение. Тодор Христов по земята. Абсолютно никакъв шанс за вратаря. Тодор Тодоров. Радост за публиката на домакините, която отново е поизпълнила стадион Берое.